Жестокото престъпление бе извършено на 8 октомври около 23 часа в района на църквата Света Петка. Скандал между двама познати завърши с убийството на 36 годишен мъж, който бе намушкан многократно в гърба. Като заподозрян за извършител на деянието бе задържан 34 годишен мъж от Русе. На следващия ден от прокуратурата му повдигнаха обвинение за престъпление по член 116 алинея 1 точка 6 от наказателния кодекс, а именно умишлено убийство по особено мъчителен начин. По делото си извършени всички необходими първоначални следствени действия, огледи, разпити на свидетели, включително и от окръжен са трусе, приобщени са веществени доказателства и са назначени експертизи. Ако бъде доказана вината на 34 годишния мъж, той може да получи наказание и лишаване от свобода от 15 до 20 години, до животен затвор или до животен затвор без замяна.